Здравейте, аз съм Ети Патладжани. Виждате, днес в канала Smart Cookbook сме на гости в кухнята на мама и ще си приготвим една класическа като вкус рецепта — патладжани с кайма на фурна. Виждате как ги нарязвам патладжаните, изберете си по-големи. Върху хартия за печене ще ги подредя, като не е нужно да бъдат разделени един от друг, просто да се съберат всичките ето така в тавичката, за да може да се запекат лекичко, колкото да поумекнат и да можем да навиваме на рулца. Посоляваме ги, разбира се, отгоре и отиват в фурната. Загрята ми е на 200 градуса, ето така на средата е добре. Докато се запекат патладжаните, ще приготвим плънката и един лек доматен сос. Приготвила съм си два съда, виждате, и ще сложа по-малко мазнина. Аз слагам зехтин, може олио, каквото предпочитате. И слагам по-голямата главичка лук, ще сложа в тигана. И мъничко, хубаво е да бъде изцяло вътре, си я слагам в другата по-малката тенджерка. Показвам ви всичко паралелно за тази рецепта, разбира се, не е задължително да го правите по този начин. Морковчето, което ще даде сладост, също така разделям по-голямата част тигана и мъничко за тенджерката. Разбърквам всичко хубаво, да може да отпусне аромат и сладост. Котлона ми е пуснат на 7, така че така една малко по-силна степен. Приготвила съм домати, хубавите домати от градината на дядо. И ще ги настържа, за да може да получим в едната тенджерка доматен сос, а в другата хубава и плътна плънка, в която също да има домати. Виждате, по този начин, когато се стържа, люспата остава в ръката ви. Добавям тук каймичка, която ми е смес 60/40 свинска стелешка и е леко овкусена. Тук купувам такава от месарница и е много хубава. За да не ми пригори лука, първия домат го сипвам веднага тук, за да може да започне да се вари. Разбърквам и продължавам с раздробяването на каймата, да може да стане на малки трохи, като я така я бъркате. Трябва да го направите още в началото, защото иначе ще започне да се готви и може да си остане така едно голямо парче, а целим да стане на хубави малки парченца. След като сме си настъргали другите домати, сипвам малкичко от тях към каймата и останалото го сипвам в малката тенджерка, за да получим хубав доматен сос. Ще трябва време да се изварят. Ако нямате това време и не разполагате с такива домати, съвсем спокойно може да си вземете една консерва от 500 грама, които са доматен сос, и да си я използвате веднага, без да е необходимо да чакате и чакате да се изварят доматите. Въпрос на вкус, въпрос на това с какво време разполагате и с какви продукти. А за продуктите, знаете, в описанието на видеото ще ви напиша всичко, което ви е необходимо. Сега съм приготвила чесън, ще започна да го режа. Разбира се, какво е патладжан без вкуса на чесъна на доматите. Това е така за мен класическо, доста ми се стори, така че едната скелетка ще оставя, те са много големи. Така че да не прекаляваме. Слагам си тук вече по-голямата част, ще сложа в доматения сос и по-малката част в каймата, но както виждате, разпределям ги на око. Патладжана си проверявам, вече е умекнал около 20 минутки и го махам да се охлажда. Слагам сол, слагам малко сол в каймата, защото тя има сол, пипер и чубрица като овкусяване. Ще сложа и червен пипер. Каймата е вкусена, така че няма да добавя много неща, съвсем малко риган. Само това е сол, червен пипер и съвсем малко риган. Тя си има и черен пипер, така че напълно достатъчно, за да имаме един хубав балансиран вкус и да не прекаляваме с подправките. Ако искате, вече тук към доматения сос, освен риган, може да се добави и босилек, но както прецените. И ето, виждате, той е готов, докато общо взето, докато поистинат патладжаните и каймата, още малко изварявам доматения сос. Слагам си на дъното на ето тази тавичка половината количество. Виждате колко мъничко остана, когато се варят доматите, е така, знаете. Слагам си на дъното и започвам с патладжанчетата, които са съвсем леко омекнали, не са
силно изпечени. По-малко по една лъжица от плунката и започваме да навиваме. Много лесно, практично, удобно и ще получим накрая изключително красиво ястие, защото това също смятам, че е доста важно. Така, докато напълним цялата тава, няма значение каква тава използвате, не е задължително да е кръгла, не е задължително да бъде стъклена, абсолютно всякаква, даже ако ползвате може би и правоъгълна, така по-лесно ще могат да се подредят. След като съм ги подредила, виждате, ми остават ето тези крайните, но понеже няма и повече плънка, е така просто ще ги навия и ще ги бутна отстрани, за да може да се уплътни самата тава. Както прецените, казвам ви, няма да белите патлачаните, защото след това няма да може да се набият. Много е важно патлачана преди да го запечете да не е обелен, защото той ще се разпадне, ако не го държи люспата. Може да ползвате всякакви патлачани, шарени, бели, зелени. В момента има доста богато разнообразие. И виждате, си слагам остатъка от доматения сос отгоре. Хубаво разпределяме един тънък слой, за да може да се овкуси добре и отива отново във фурната, която ми е загрята на 200 градуса. И ще го пека без вентилатор на 200 градуса, отново на средното ниво на фурната, да кажем 30 на минутки. Виждате, хубаво сиври, 30 минутки, зависи от фурната, все пак така се вижда, че е готово, а така или иначе повечето от компонентите са готови. Отгоре слагам кашкавалче, настъргано, може да сложите моцарела, кашкавал, абсолютно с каквото разполагате, някакъв настърган микс, просто да имаме една хубава коричка отгоре и едно допълнение на вкуса. Слагам докато се запече кашкавала 10 минутки и виждате колко красиво става запечено. Нашето супер лято ястие е готово да бъде сервирано. Може да изчакате, да кажем, 10 минутки преди да го нарежете и сервирате, за да така попие сока, но аз няма да чакам, за да ви покажа тази вкусотия днес, която приготвихме заедно с вас. Ако тя ви е била интересна, ако ще я приготвите вкъщи, задължително пишете ми, оставете ми коментар. За мен това е много важно, да знам, че рецептите, които ви показвам, са ви полезни и интересни. Също така не забравяйте да се абонирате за канала. Ако няколко последователни пъти сте тук, виждате моите рецепти, то това е знак, че трябва да се абонирате. Това е от мен.